Добро представяне записаха състезателите на клуб Оряхово 80 в държавния личен шампионат по бадминтон за момчета и момичета до 13 години. Първенството се проведе от петък до неделя в столицата. Възпитаниците на Койчо Станев спечелиха едно отличие в надпреварата при момчетата. В шампионата взеха участие 140 състезатели от 28 клуба в страната. Бронзов медал на сингъл завоюва оряховският състезател Георги Калиничов. Това му даде право на участие в квалификации за Балканското първенство. Носители на златното и сребърното отличие станаха представителите на Стара Загора Димитър Ненчев и Георги Димов. В първенството при момичетата състезателката на Оряховския клуб Кристина Иванова загуби на осмина финал от Филис Мурат от Стара Загора и раздели 19-16 място в класирането. Иванова в тандем с съотборничката си Сесила Иванова раздели 19-16 място в надпреварата по двойки. Георги Калиничов в партньорство с Теодор Петров от клуб Архангел Михаил Козлодуй е в групата от 9 до 16 място в първенството по двойки при момчетата.